Деца, моля ви се, лягайте. Трябва да си починете на обяд. Тук виждам Павлово дете, което не иска да спи. Сега ще си поговорим с това момченце, което не иска да спи. Слушай, бе, допреди няколко години си бил течност, бе. Не ми плаща достатъчно да се занимавам с тебе и с другите останали 30 хлебарки. Някой ден и ти ще броиш до 12. Но не, че си завършил 12 клас. А до това колко часа ти остават до края на смяната в била? Ти си мислиш, че ще спинкаш на обяд след това ли? За сега твоя свят е розички и цветенца. След това светът ти ще бъде кошмар, от който никога няма да можеш да се събудиш. Лягай да спинкаш, просто си легни да почиваш. Така. Аз съм Санчо, идвам от горичка, да ви кажа лека нощ.